Един брой пауза, защото трябва да покарам още малко. Значи времето е невероятно прекрасно. Тия септемврийските дни, които през деня е топло. Жега, дето се вика, мога да отиде на 30 градуса, а може и да ги прескочи. Обаче вечерите и нощите са хладни. Хладни, тя температурата може да падне и под 10 градуса. И е много такова. Но е тук по тревата е така да се разхождам. Те, да, мога да цвъкат кърлежи, да се наберат по мене. Мога да скоча движение като котка, така, като уния паяците да скачат. Тук, що го да е добре, между другото. Аз затова дигнах телефона. Е, сега ще се върна с бавна, така лежерна стъпка, да размърна малко ногата. Да ви покажа, нали, какво така ме впечатлява силно положително. Положително в кавички, разбира се. Имаше един господин, който си мислеше, че мога да си развева капата как си иска. Не съм занимавал аудиторията, защото не съм сметнал за нужно. Но я вижте сега тук как си изтръскали фасовете. Би трябвало да се види. Много хубаво. Ето какво е. Прекрасно, нали? Ще кажа, ти си, бе. Ти си ги изтръскал всичките тия фасове. А та така, ма буклуци, ама фасове, стъкла там фърли. Ето какво е. Фасове. Спрел е някой тука. Изтръскал си е пепелника педарасчето мръсно и си е бил шуто. Отделно, его. Повръщал ли е тука? Срал ли е? Не знам. Бокулците се изхвърлил. Ей тука пак. Ей тука хартия. Ей тука буклук. Ей тука. Ей там също. И сам една уния и събира се с тази зелената такова. Аз по зелена с тази оранжевата дреха. А иначе, тука гледам нагоре, има ли, няма ли. Не мога да видя. Ей там има кош. Ей сега ще ви покажа от другата страна къде също има кош. Ей, кошът къде е тук долу, аз не знам през телефона, да. И сега ще ви покажа и другите кошове. Ей, другите кошове, къде са там другите кошове. И некой мизерник, смърдоляк, е решил да се изхвърли това нещо тук. И аз като почна да ги псувам такива, се намира някой голем специалист и започва да ми пише и да ми дава акъл как съм бил нетолерантен. Тоест, би следвало е към такива мизерници да сме толерантни. Да сме внимателни, да сме учтиви, да им правим евала. Те ще фърлят, ще мърлят, ще сърят. Нали сеща, че той дец я фърля, е така фасовите и букуците тук. Със сигурност си го прави по същия начин, го фърли от балкона. Спира как си иска, у магазина прави какво си иска, на паркинга, на пътя, с съседите, още. И според господина Ивелин Янков, според него, е така трябва да се държим. Учтиво, внимателно към тия, които фърлят. Извинявам се, не да се държим така. Аз сме учтиви и културни. Ли? Няма нужда да ги псуваме. Той може да е спрел на кестреме, може да си е фърлил букука, може да направи една голема мизерия, смрад. О, не. Културно, внимателно, учтиво. Защо? Що ще се намерят такива стожери като него? Даже беше написано нещо от сорта, че ми докладвал канала. А, да. Та така, някой, ако е любител от всичките ти абонати там, дето са записали, над 6000 там, колко са, 6400 и нещо, еко, ако е особено голям любител на ти неща, дето ги пускам, дето ги снимам, дето ги говоря, ако го затрият канала, да не се преснява, друг ще направя, нали, няма страшно. Малко трудно ще се наберат работата тая скорост, ама колкото толкова, дето се вика. Който Господ даде. Та, в случай, ако се случи така, че да бъде стрит канала, да знаете на кого да благодарите. На Ивелин Янков. Той е човека, който го е докладвал канала. Аз съм много щастлив и ще вие сега, като го е докладвал канала, какво ще направят те от YouTube. Защото, по принцип, този, който качва клипа, вероятно знае, а господина Янко вероятно не знае, че когато се качват клипове, там трябва да се отбележи дали са предназначени или не са предназначени за деца. И ако не са предназначени за деца, много е важно да се има предвид, че ако някой може да каже абсолютно всичко, отговорността е на той, който седи пред телевизора, пред компютъра, пред телефона, пред таблет. Отговорността е на родителя. В крайна сметка, затова са родители. Ако не са родители,
както е тръгнало на шлеме. Там по проветките, по фермите и да ги слагат като в матрица за батерии, да захранват машините. Това е, защото трябва да ги отглеждат в семейство, да ги възпитават. Нали, той визираше това, че аз съм много съм псувал, съм бил вулгарен. И не съжалявам, баце, ама аз съм отраснал на такова място, където за здрасти си казахме къде си тръгнал, бе, уестия. И това се възприемаше за нормално. Явно той човек е расъл сред библиотеки, сред книги, сред професори. И за това, когато напсувам някакви такива мизерници, или са спрели, както казах, или са се разпънали като бело е за тях и всичко, целият свят работи за тях, разбира се, нали, тогава съм лошия, съм... Там някакви други глупости беше написал от сорта на това, че не съм толерантен, че съм докачлив и така нататък, нали? Не съм занимавал широката аудитория с това, но просто искам да ви покажа, нали, за какво става въпрос. Че такива хора трябва да бъдат толерирани след според господина Янков. Най-интересното, между другото, е, че от време на време се закачи един такъв, мине се известно време, махне се. След него дойде друг. След него дойде друг. И така, и така, и така, нали? Но, да, от друга страна пък е интересно, защото те, идвайки, лепвайки се тук, нали, са като едва нещо, като едва ли не като действат отрезвяващо, нали, защото е много важно това. Трябва да има в една манджа, освен сладко и случи се така. Добре, човек с такива индивиди да си сверява часовника и да... Абе, да има така някаква представа, какво се случва, нали? Както беше написал той, че, нали, че съм обект на социален експеримент. Всички, които са в тубата, са обект на социален експеримент. Абсолютно всички. Че дори и той. Но пък сега ще видя другия социален експеримент. Колко време ще ми остане канал? Не се притесняйте, младежи и младежки. Ако го спрат, ще направя друг видео, ще има. Такива като него, като той Шнорхел, лев мигач да се оправя въобще. Дадох му шанса. Възможност, написа там някакъв коментар, аз го оставих. Защото е, нали, много тъпо, всички пишат някакви там. Не всички, ама почти всички, нали, които пишат там, пишат някакви положителни неща. Браво, ело, това, нова. Окей, нали, хубаво. Добре, от време на време да има и такъв коментар. И аз го оставям. Обаче втори път, той пак така подхожда. Ах, мамо стара, дай да видим сега какво искаш. Пиша му, отговаря му. Той продължава да се такова, да се... Репче да се дзепа, да... Ама добре бе, куре, ама направи си канал, кой те е спрел. YouTube ти дава такава възможност, със сигурност има други такива платформи, да не ги изреждам, защото вероятно ще кажа някоя глупост. Отиди направи канал и почни да говориш. Къде си дошъл тук на чужда пита, мисъл с чужда пита по мен направиш? Нали? Пущи прасето под кръвата, оно вземе, че се качи отгоре. А чего и ми дириш тук, бе? Връви го без тръга. Голево. Деца, вика, нисъм те ебал, нисъм те викал. И те идват и почват да раздават такъв и да такова да говорят. Абе, пич, има достатъчно големи места. Мисъл, Фейсбука, напри си канал, там мога качваш видеа, снимки, да пишеш, ама каквото искаш да правиш. Ма и не е само Фейсбука, нали, с тия кратките неща, дето аз нямам профил там в ТикТока. Явно и там ще трябва да си направя профил, защото сигурно е много интересно, ама мен пара ме интересува. Не, че не ги гледам, не си мислете, че не ги гледам. Гледам ги, защото от време на време и на мен ги пращат. Такива ги гледам, а профил нямам. Та и там може си направи такова. Инстаграм имаш, там да не ги изрежда, нали? Говоря за тия, които са най-известните. А направи си, говори, каквото искаш, обучай хората, давай, ако дошъл си тук да се изцвъкаш, бак се повторя като чеки на мокър песък. Бей от тук, ама и си, не имаш работа тук. Той не е. Аз вика, така ми достава удоволствие, нали? Та дразна. А, добре, окей. Лошо няма. Щом така си решил да направиш? Бастър копче, айде, чао, довиждане, лега нощ, мерси. Лошо няма. Не ме аресваш, не ме аресваш. Аз не държа всички да ме аресват. Идеално, казал си, написал си. Чао, довиждане. Ама не, аз вика, ще седа тук, скоро няма Самана. Е, па добре, айде са, нали Самана. Не, че не може младежа да си направи друг канал, поредан друг профил, па и да си направи друг канал, да е жив и здрав, да си направи колкото иска още 500 канала. Да си направи друг профил и от него да почне на такова. И него ще го блокирам, и друга си направи, и него ще го блокирам, и друг, и него ще го блокирам. Ей, как се вика с него и така, но и по неговата глава. Бил съм псувал. Да, псувам. Видеята не са предназначени за деца. Не се показват голоти, не се показват простоти,
Говорили се били цинизми? Да, говорят се цинизми. Не само в мои видеа се говорят цинизми. Имаш там едно видео, че го споменавам, че му правя реклама, ама той го каза, нали? Па и го показа тогава. И доколкото си спомням, мисля, че видеото е в YouTube, Киро Брейка го показа. Дето сложили един параван, двама такива деца от другия бряг на реката и он я вика, бе, можеш ли, вика, да познаеш, вика, дали е изкуствен, или вика, или съм влязал аз. И един е такъв, ами мисля, че е изкуствен, а он я вика, ми не, не е изкуствен, аз съм влязал. Това нещо не е ограничено, бе. Няма възрастово ограничение. Дали, това нали е нормално? А това, че аз посувам нещо. Да, цинизми, мърсоти, гадости, вулгарности. Добре. Ори бацо, което искаш село там в Северозапада, влез от селската кръчма или излез на площада, защото ще кажеш, от селската кръчма не мога влиза деца, мога да нека по баровете и по дискотеките да видиш дали не влиза деца. Пияни, другирани, пушат, е мазал. Той е дошъл на мене тук да ми дава акъл. Като неква тетка, като неква лелка. Та така, да не се занимаваме повече с него, да ви покажа, нали, как трябва да сте толерантни към такива мизерници и свинари, нали. Дето ми е написано на мене, че съм чубанин. Аз съм чубанин, не такива като тия нещастници и олигофрени да го турим на майка ми мустенците, така като разсвърлят тая мизерия. Не, коша, его коша къде е горе. Его коша къде е долу, нали. Ма е спрел тук и всичко така трябва да го нафърля. Та е към такива, ако слушаме подобни на господина Янков, трябва да сме толерантни към такива мизерници и нещастници. Не трябва да ги псуваме, не трябва да го вкараме на майка им устата, огъза и отсекря така, ма като издъниш да изпаднат това пломбите. Такива работи не трябва да се правят. Трябва да сте толерантни, внимателни, въжливи е към тая мърсотия и мизерия. Некой може да каже, не бе, ти сега си го фърлил. Вижте хартията, хубаво. Дали изглежда пресничка? Това дали изглежда пресничко? Или по-нова? Още не съм яла. Чакаме да хапна една картофена салатка. С царевичка малко и с черен пипер и с майонеза. А това е за какво става просто. Толерантни бъдете. Толерантни бъдете. Не псувайте, не се карайте. Оставяйте ги си правят мизерия. Някой ще каже джамове. И джамовете аз съм ги стучил, да. И аз съм ги нафърлял, и джамовете. Само да си направя снимката. Със сигурност аз съм го направил. Заради видеото и тук съм го нафърлял. Бе, всичко аз съм го нафърлял. Сега, ако тръгна по целия паркинг, има ги събера, да, ево. Но аз къв съм виден пушач. Аз съм го нафърлял. Това за да си направя видеото, нали? За да е по-интересно. Ей, болни мозъци, мама му стара, болни мозъци, ама нищо. Нека от време на време се намират, за да има, както казах, малко соло манчета. За да не се получава, но аз съм му забравен, защото човек от време на време, както повтарям се, да, добре е да се сверява телевизора. Не, че няма да се намери някой друг де да каже, че аз не си пия редовно хапчетата и... както казва един приятел, той може и да гледа, че имам връзка с кораба майка. И се базикаме там. Ма както и да и така да го кажат. Семията, презумимия. Никой не ми дава леп, не ми плаща сметките, не ми пой. Ни ме облача, ни нищо. Така че, некой като почне да се грижи по тая част за мене, аз ще му кажа каква кола искам. Скромен съм. Мисля, че някъде, не я знам, около 200 на еврака е в момента. Ама може и нещо ново, за около 150 еврака. Нали, некой е гега. Да пише Г. И след това да пише 500. Нали? А може да пише и 55. Ма след, нема да е само Г, а ще има А, М и след това ще има Г. А може да има 6.3, нали? Не е такива скромни машини. За бедни ора. За чубани. Примерно и тогава няма проблем. Окей, дете се вика, поне ще знам, че съм се продал на прилична цена, бе да го ема, нали? Та така. Не, че това ще стане, разбира се. Който ме познава, знае, че няма как да стане този филм. Ако стане, казвам ви честно, отказвайте се. Трите си акаунтите, забравяйте за този канал и забравяйте и за мене. Значи, деца вика, съм си плюл сурата, ако стане нещо, кой се продам. Тъй, наслаждайте се на мизерията и Велина Янков, ако гледаш от някой друг профил, да ти е сладко, на здраве, бъди щастлив, чувствай се удохотворен,
е такива мизерници, като е тия, където се направили това, защото не те знам тебе дали и ти го правиш, или защитаваш е такива педерунгели мръсни, шибаняци да го турим на майка им в устите. Ето ти, да ти е сладко и да ти е приятно и на тебе.